Телевизията Евронюс България. Какво трябва да очаква? Като професионалисти мразиме да правим годишни прогнози. Съсредоточаваме първата половина на годината. Прогноза до 5-6 месеца е много по-реалистична. Другото влиза в сферата на гадаенето. От практическа гледна точка до май месец няма да се случи нищо. Шеф на ФЕД ще бъде Хасет, изключително бизнес ориентиран, както Тръмп. Това е движеща новина. Слуха, че Хасет ще бъде, се търгува. В момента, в който го изберат, ще има Промяна в регулацията на канабиса. В отделни щати канабис е официално разрешен, т.е. не е за цялата държава. Например, в Лос-Анджелес на всеки ъгъл мирише на канабис. Идвайки направо в Schedule 3, това е много голяма стъпка и много голям скок в легализирането. Кой ще бъдат бенефициентите на практика, кои ще спечелят канабис ETF, пък други е Amplify Harvest ETF и няколко акции. Тези имена, които виждат, най-силно ще се повлияят. Ние като практици предпочитаме ETF-ите, тъй като ETF-ите са по-безопасни. Може ли един такъв документ, който очертава приоритетите за националната сигурност, да насочва инвеститорите? Тръмп за мен беше малко хаотичен, но с този документ силно ме изненада. Се оказа рязко последователен. Този документ National Security Strategy 25 обединява икономическата стратегия с националната сигурност в едно. Дава преимущество на сектори, които са в интерес на американската икономика. Ако говорим за ETF-и, това са индустриал сектора, енергийния сектор, много силен на Vanguard, уран, нуклеар, battery storage, основни материали, метали и добиване и aerospace и отбрана са секторите, които според нас ще се облагодетелстват най-вече. Заедно ще следим тези теми и през 2026 година. При нас беше Бисер Варчев.